Започнаха дейностите по проект обновяване на многофамилни жилищни сгради в община Благоевград. Символична първа копка общинското ръководство направи на улица Александър Стамболийски пред един от блоковете, които предстои да бъдат санирани. Около 5 милиона е проекта и община Благоевград изцяло финансирането е европейско и национално. В смисъл такъв ние не отделяме средства от нашия бюджет. Се постараваме малко по-бързо да го направим. Тук има представители на живущите, това е най-сериозният надзор. Така че гледайте изпълнителите какво правят, ако има нещо за бележки, казвате, отстраняваме го на момента. Има нужда. Покрив да тече, трябва да се ремонтира, трябва да се оправят тераси, въобще трябва да се направи много работа. Цела година чакаме този момент. Има нужда, да. Защото отгоре тече, отгоре блока, апартаментите са наводнени. Да. И благодаря на всички, които взеха под внимание, че отдавна сме кандидати. Кметът Камбитов заяви, че след като блокът бъде саниран, ще бъде изградена и детска площадка.